публиката, какво ще кажете да шифрувам? Кой ще извика за него? За малка Калди! Показа много Power Moves, но може да не извикате за него. Може да извикате за този господин. За Бад Лучко! За Веката! За Лори! Добре! И за Чоката! Добре, момчета! Шифура. Лъчко. Венката. Аре, Лъча! И Лъча! Това е Power Move Contest, т.е. сложни въртеливи движения. Много дълги, много сложни и много яки. И накрая публиката трябва да реши кой побеждава. Трябва да сте честни. Трябва да викате за този, който най-много ви хареса. Накрая, естествено. Съгласни ли сте? Диджей сам, сам до мен! Кой ще подкрепи Венката?
că mă aglați bără răspredere. Coști put cârpi mauri! Правите го прекалено сложно. Разбрахте се да си изберете някой, който ви харесал. Тоест, той елементар, на който се върти най-много и прави най-сложни движения. Не е трудно. За последен път. Защото видя, че изглеждаме смешно. За Шифура! За Муки! Може да се сърдите, но